В град София е усетено събитието. Може да се каже, че това е земетресение с плитка дълбочина. Не е земетресението, които сме свикнали да наблюдаваме и да говорим от сейсмогенна зона Вранча, където са предимно по-дълбоки земетресения. Наш екип прекара нощта с българските спасители, които търсят оцелели в Турция. Хубавото е, че все пак успяхме да участваме в една спасителна акция, но не викат по такива места, където наистина шансите са малки. След втория списък Магнитски, президентът призова политиците за спешна реформа на съдебната власт. Съпротивата срещу борбата с корупцията в България е голяма. Виждаме го и всяка помощ от мен е добре дошла, защото съвременната корупция тя не признава граници. Протест на животновъди от Хасково заради ниската изкупна цена на млякото. За населението цените са огромни, непосилни да си ги купят, а пък при нас ето просто отказват да го вземат. Това е бъдещето му. Бъдещето му е в канала. Само че и в канала не може, защото пък нямаме право да изхвърляме такива отпадъци в канализацията. На празника на виното и любовта зарязаха лозите в Поморие. Джон Малкович вече е на българска земя. Мога да кажа от личния си опит, който имам в България и от хората, с които съм работил тук. Невероятни актьори, които съм и режисирал. Колегите са страхотни, всички са истински професионалисти и добре подготвени. Започват централната емисия новини на Нова Нюс. Нов силен трус в Румъния беше усетен и у нас. Земетресението е регистрирано след обяд с магнитуд 5,8 по скалата на Рихтер. Епицентърът му е бил на около 270 км от София. В България трусът е усетен в редица градове, включително и по ниските етажи на сградите. Няма сигнали за материални щети или пострадали хора на наша територия. Глория Николова сега с официалните данни. Земетресението в Румъния е регистрирано днес в 15 часа и 16 минути. По данни на Института по сейзмология, той е с магнитуд от 5,8 по скалата на Рихтер. До този момент са отчетени и няколко вторични труса, като най-сериозният от тях е над 4 по Рихтер. Освен в Румъния, земетресението беше усетено и у нас. Паднали комини, напукани стени и паднала изолация. Това са само част от щетите в съседна Румъния след силното земетресение. Трусът беше усетен и у нас. Най-силно във Видин, Монтана и Враца. Беше на леглото и успално да зеда така да прави подскача. И чашата му се разклати е така и се разля на масата. Вика, ставай, той горе живее, нямат асансьор. Дега, дойде тука. И вика, направо вика, страшна работа. Полилея, вика, така прави. Дори в София работещи във висока 15-етажна сграда са усетили труса. Всичко се тресеше, бюрата, столовете, компютрите и доста продължително време. Работех си на бюрото и изведнъж усещам как като че ли стола почна да се движи. Ама много интересно, не че той се движи самия, а все едно леко се премества, е така като лек полъх на вятъра. Реших, че ми става лошо или че започва да ми се вие свят. Стигна се и до евакуация на ученици в 107 училище. Около 400 деца има в училището във втора смяна. Всички до един бяха изведени. Изчакахме 30 минути, следяхме информацията, видяхме, че няма допълнителни трусове и върнахме децата отново вътре предвид студеното време. Това е второто земетресение в Румъния само в рамките на 2 дни. Вчера в същия регион беше отчетен трус от 5,3 по скалата на Рихтер. Наблюдаваме поредица от земетресения. Най-вероятно тези две събития са свързани. Днес, след земетресението от 5,8 по Рихтер, Институтът по сейзмология към БАН отчете и вторични трусове. След което са реализирани няколко по-слаби събития. Едното от авторшоците е с магнитуд 4,3. Сейзмолозите припомнят, че няма как да бъде предвидено дадено земетресение и че всяка страна носи своята сейзмичност и опасност от трусове. За новините на Нова, Глория Николова. Всъщност регистрирани са общо 3 труса през няколко минути, като най-силният е бил в 15 часа и 16 минути. Той е усетен по високите етажи в Русе, Силистра и Разград. Как реагираха хората? Реакциите им събра Наталия Йорданова.
Залюляха ми се цветята на прозореца, саксиите. Да. Кой е тази стерви? На петия. На петия. Какво направихте? Стреснах? Не се оплаших, защото не се залюля блока много силно. Добре, нормално беше. Бях с майка ми и баща ми. Те обядваха. Усетихме го всички, тъй като те живеят на по-висок етаж. Станахме, изчакахме да видим дали ще бъде по-голям труса, но ги поведох така да са готови към вратата. От към север-юг, север-юг. Три пъти са клащания. Плаши ли ви това? Плаших се, внучка ми донеси вода. Изпитвам ужас, да. И към последствията от труса в Турция и Сирия. Двама мъже бяха извадени от рухнали сгради, а жена в провинция Хатай оцеляла под отломките над 200 часа. Още за борбата с времето в репортажа на специалния ни пратеник Мартин Георгиев, който прекара изминалата нощ със специалните екипи. Ето това са кадрите от спасяването на жената след 203 часа под развалините в провинция Хатай. А това е момента, когато тази сутрин беше изваден 18-годишния Мохамед Кафер и брат му след 198 часа под останките в провинция Ади Иман. От турското правителство съобщава, че над 40 000 сгради в 10 града са се срутили или са имали спешна нужда от разрушаване, като тази в Диярбекир. А така изглежда от въздуха Антакия, град с големина колкото Варна. Часът е някъде около полунощ, в центъра на Антакия се намираме. В една от срутените сгради български екип получава сигнал, че може би има някой жив под руините. За жалост обаче не е така. Спасителните операции тук не спират, въпреки че са минали 8 дни. Дойдоха първо с термокамера, имаше съмнение за живи хора. Не са живи, за съжаление. Намерихме едното тяло, сега го вадим него, търсим още три. Съответно е на такова място, където другите спасители не искаха да влезнат. Те са група от 20 пещерни спасители от цяла България. Турската държава им се доверила и ги е повикала да помагат. Пети ден влизат под руините на Хатай, където новините са предимно лоши. Трябва обикновено се навираме малко навътре, колкото и гадно звучи по миризмата обикновено, преценяваш бързо има ли няма. За съжаление, ние доста късно дойдохме тук като цяло. Основно трупове, което не е много мотивиращо. Хубавото е, че все пак успяхме да участваме в една спасителна акция, но обикновено ни викат по такива места, където наистина шансовете са малки обикновено. В Антакия има спасители от целия свят. Българската група е най-мало броена. Освен борба с времето, тук вече се сблъскват и с обичайното при бедствия явление. Ограбване на изоставено имущество. И мародери си има, да. Даже мисля, че едно от нашите момчета, отивки до туалет, хванани мародери и развали им в последния момент плановете. Така, с една успешна, но много повече неуспешни мисии, българските пещерни спасители се прибират. За новините на Нова от Хатай, Мартин Георгиев. Президентът Румен Радев призова следващия парламент да приеме спешно антикорупционно законодателство. В контекста на новия списък Магницки, държавният глава посочи, че съпротивата срещу борбата с корупцията в България е голяма и всяка помощ отвън е добре дошла. Още за позицията на държавния глава сега от Ния Димитрова. Добър вечер. Ние, след като бяха оповестени новите имена на петима български граждани, санкционирани по закона Магницки от Съединените американски щати, президентът Румен Радев заяви, че това за пореден път показва, че на България и трябва спешна правосъдна реформа. Според него това е и важен политически сигнал, но и напомни, че страната ни е суверенна и няма как, въпреки че помощта за борбата с корупцията идва от наш партньор, да и бъдат поставени искания. Румен Радев също така коментира и призивите за негов импичмент от страна на бивши народни представители след негово изказване в Брюксел относно помощта за Украина с оръжия. Ето и още. Под удара на списъка Магницки може да спрат да попадат български граждани, ако парламентът приеме правосъдната реформа. Така президентът Румен Радев коментира новите санкции на американския департамент. Очакванията са следващият 49-ти парламент
приоритетна задача пред него да бъде приемането на правосъдната реформа. Тези закони, които ги подготви и ги внесе служебното правителство, нека да бъдат разгледани по възможно най-бърз начин. Заради обвиненията в корупция към още петима български граждани, вчера държавният глава се срещна с Джеймс О'Брайан от Американския департамент, който пристигна в България след списъка Магнитски 2. България е суверенна държава и никой отвън не може да ни поставя никакви искания и ние няма да приемем абсолютно никакви искания. Но това, пак казвам, това е силен политически сигнал. Приемаме го като оказване на помощ от партньор. В интервю пред Ирина Недева от Българското национално радио Брайан не даде конкретен отговор дали още българи могат да попаднат в санкционния списък на Съединените американски щати. Няма да спекулирам по този въпрос. Важното е, че това има за цел да мотивира реформата. Не разполагам с огромен шкаф, пълен с имена, от който да вадя едно или друго име, когато си поискаме. Работим по доказателства, но идеята е, че трябва да има реформа, за да може България да предотвратява тези дейности. Обясни и защо е дадена по-подробна информация за обвиненията към Владислав Горанов, Румен Овчаров, Николай Малинов, Александър Николов и Иван Генов. Направихме това с нашето Министерство на финансите, защото сме наясно, че народът на България заслужава да знае повече за това, което ние знаем. Държавният глава отговори и на искането за импийчмент от бивши депутати. За такава процедура се заговори след позицията на президента, че не трябва да се изпращат повече оръжие на Украина, след като изпълним решението на 48-ят парламент. Що се отнася до някои призиви на бивши народни представители, нека да е ясно, че партиите на войната, нека спечелят изборите, нека съставят правителство, нека поемат отговорност за решението българската армия да предаде оръжие на Украина. И напомни още на депутатите от 48-ят парламент. Нека не забравяме, че 48-то народно събрание е парламентът, който се саморазпусна от страх. От страх да формира правителство и да поеме отговорност за управлението на страната в труден момент. За новините на Нова, Мия Димитрова. Ден преди крайния срок, 16 партии и 5 коалиции вече са подали документи за участие в предстоящите парламентарни избори. Сред тях и новата формация с вече познати лица от партията на Слави Трифонов. Кои са другите, които днес влязоха в битката, обобщава Мариана Турманова. Със символичния брой подписи 9999, новата коалиция Продължаваме промяната на Демократична България си пожела първото място. Има едно много ясно изречение над сградата на Народното събрание. Съединението прави силата. Днес вкарваме истински смисъл в това. В миналото Народно събрание разбрахме, че Съединението прави силата трябва да стане извън Народното събрание първо, за да имаме силна група на реформаторски сили. Силите на статуквото са забили пети буквално като магарата и не дават страната да тръгне напред. Трябва голямо обединение на силите, не просто политическо, а на гражданите, които да поискат България да тръгне напред, ние им даваме инструмент. Български възход на Стефан Янев се регистрира самостоятелно като партия за вота, но с отворени врати към коалиция. Неофициално стана ясно, че формацията води преговори с ВМРО, включително за общи листи. Утре ще излезем с декларация, която ще призовем политически партии, граждански сдружения, хора, които имат желание да се включат в нашите усилия за диалог и внасяне на разум в българския политически живот, да заповядат. Новата коалиция с името «Заедно» беше обявена минути преди също да се включи в надпреварата за вота. Основателите и са бившият председател на Народното събрание Ива Митева и още един бивш депутат от партията на Слави Трифонов Любомир Каримански. Политическата формация тръгва с сериозни амбиции – 10% от гласовете на изборите. Червените линии 2 години ни докараха до бездната и мисля, че тази тиня, в която газим, трябва да също да престане. И ние сме заедно, защото поставяме проблемите на хората в икономиката и в социално-битовата част пред проблемите в политическото боричкване и идеологии. Ива Митева обясни, че не са в лоши отношения с бившия си лидер Слави Трифонов, но пътищата им са се разделили. ГЕРБ изчакват последния момент за регистрация и ще подадат документи точно преди крайния срок утре. За новините на Нова, Мариана Турманова. А близо 800 ще са секциите в чужбина за изборите през април. Външното министерство очаква да има места за гласуване в 136 държави.
Средствата, които ще се похарчат, ще са 8 милиона и 800 хиляди лева. За сравнение, за вота през октомври миналата година бяха отделени 7 милиона и 600 хиляди лева. За изборите на 2 април ще бъдат назначени около 4500 души за членове на изборните комисии, което ще наложи да се командироват и над 600 държавни служители. Ето и каква ще е организацията в Турция и Украйна. По отношение на Република Турция, за момента само една секция е в район, където има обявено извънредно положение поради земетресението, и това е секцията в Адана. Министерството на външните работи е предложило на Централната избирателна комисия тя да бъде обединена с секцията в намиращия се сравнително близо, но не засегнат от земетресението, град Мерсин. След анализ на средата на сигурност, Министерството на външните работи предложи на Централната избирателна комисия да не открива избирателни секции в Украйна. Недоволство сред животновъдите. В Хасково те се събраха на протест заради ниските изкупни цени на млякото. Само през последната седмица те са спаднали с 20%. Стигна се и до напрежение. Вече 35 години Кирил гледа крави. Само през последната седмица изкупната цена на млякото е спаднала с 20%, а това води до свиване на разходи. За населението цените са огромни, непосилни да си ги купят, а пък при нас, ето, просто отказват да го вземат. Това. Какво е бъдещето му? Бъдещето му е в канала. Само че и в канала не може, защото пък нямаме право да изхвърляме такива отпадъци в канализацията. Според животновърите, причината за рязкото намаляване на изкупната цена е внос на евтино мляко и настояват държавата да вземе мерки, за да спаси бранша. Ние се обръщаме към правителството, към президента, да се вземат спешни мерки, да се помогне. Дали с министерско постановление временно ще се прекрати вноса на това млеко или ще се осигурят средства, за да бъдат подпомогнати земеделските производители, но ние не можем да съществуваме по този начин, да работиме под себестойността. В Хасково по време на информационна среща на Земеделското министерство днес се оказа, че в залата няма място за фермерите и се стигна до ескалиране на напрежение. Фермерите разчитат на диалог. В противен случай настояват за оставки в Земеделското министерство. А министърът обяви, че вече са започнали проверки за вноса и качеството на продукцията. Според мен има частична спекула. Не може прясното мляко, просто бутилирано на практика, да пастеризирано, съответно достига такива цени. Поне да са солидарни на практика по веригата хората, за да получават най-малкото нормални цени самите земеделски производители. Фермерите ще продължат с недоволството си, докато получат уверение, че проблемите им ще бъдат решени. А на днешния 14 февруари отбелязваме празника на виното, лозарите и градинарите. По този повод в Поморие спазиха традицията и зарязаха лозята. За съжаление, България не е на място, където трябва да бъде. България беше лидер в производството на вино, на грозде и на вино, и износа беше много сериозен. Лозовите масиви намаляват и пазарите на България се свиват. Защо се свиват пазарите? Защото не сме конкурентоспособни. Първо, че разходите за отглеждането на лоза са много сериозни. Тази година ще са около 30% повече от миналата, по наши анализи. След което ние, винопроизводителите, получават една скъпа продукция, която не могат да реализират. Затова държавата трябва да се намеси в спешен порядък, защото ние не сме по-малко европейски член от другите европейски държави. И след като това се случи, вече ще може да върнем България на винената карта, там където е мястото. От света. Вашингтон очаква през пролета Украйна да предприеме контраофанзива срещу Русия. Американският министър на отбраната каза, че страната му ще бъде с Украйна толкова дълго, колкото се налага. Високопоставени представители на НАТО се срещат в Брюксел, за да обсъдят войната. По време на разговора шефът на Алианса предупреди, че украинската армия се оплаква от недостиг на муниции. Киев отново поиска от съюзниците оръжия с голям радиус и изтребители.
the issue of aircraft is not. Въпросът за доставка на изтребители за Украина не е най-неотложният сега, но това е текуща дискусия. И както казах преди, ние провеждаме консултации помежду си по въпроса какво съюзниците трябва да доставят на Украина. Типът подкрепа, която предоставяме на Украина, се променя и развива в течение на времето и ще продължи да се променя и развива, докато тази война се развива. Откриха части от първия китайски шпионски балон, свален над Съединените щати. Пентагонът обяви, че те са били намерени в Атлантическия океан и са предадени за разследване. Намерена е антената на балона с дължина около 12 метра. Вашингтон твърди, че съоръженията са били използвани за шпионаж на военни обекти. От 4 февруари до сега военните свалиха още 3 апарата. Един от тях, паднал в езерото Хюран, обаче няма форма на балон. Този летящ обект все още не е идентифициран. Джон Малкович с първа официална изява в България. Известният актьор посети Народния театър, за да разкаже подробности за спектакъла с негово участие. Постановката в самотата на Памуковите полета ще се играе на 3 дати, а билетите бяха разпродадени за часове. Актьорът сподели, че се вълнува как българската публика ще приеме спектакъла. Тази постановка и работата ни по нея се опитва да покаже какво е влиянието на онези желания, които са останали неизразени. Желанията, които не сме успели да оползотворим, защото не можем или не сме имали право да ги изразим. Това е един поглед към цената, която чувстваме, че можем или не можем да платим за желанията си. Малкович остана изненадан, че у нас до сега не са идвали други международни звезди, които да играят на сцена. Сподели, че с българи се работи на световно ниво. Мога да кажа от личния си опит, който имам в България и от хората, с които съм работил тук. Невероятни актьори, които съм и режисирал. Колегите са страхотни, всички са истински професионалисти и добре подготвени. И не знам дали има нещо повече, което ние може да дадем от това, което те биха могли също да дадат. А относно родината ни, актьорът изрази съжаление, че няма да има достатъчно време да я опознае. Като съм идвал преди в България, не съм имал възможност да изляза някъде извън София. Уви, сега също ще съм доста зает, за да успея да го направя. Има много места, които ми харесват, докато съм се разхождал наоколо. Църквите, в които съм влизал, и музеите.